Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме FIFA 16 и ще играме срещу Пикпук. Знаете, че тази среща е изключително важна, понеже ако спечеля продължавам напред, което според мен не е възможно. Но сега искам да ви се извиня първо за това, че не качих предния клип, защото имах към 30 клипа. И по случайно съм го изтрил, докато съм трил другите и много от вас веднага започнаха, не съм го качил, защото съм загубил, не, няма нищо подобно, този дори да падна над 7, дори колко ли да падна, този път ще го кача. Дай боже да не става някаква глупост, така че да се надяваме, добре. Даваме нататък, давай. Давай, давай. Добре, искам да си видя тимчето. Тук няма да взимаме никой. Ще направим малко промени обаче по състава преди да започнем. Ето така. И да започваме. Предали се още преди да сме започнали, надявам се. О, така, да видиме хора, какво ще направиме. Имобиле! Първа възможност, Имобиле, стрела, фак! Рекошет, добре, трета минута. Добра възможност сега, его фудър, да видиме. Тук няма засара сега, изстрел, Буфон спасява. А, има, добре. Опасно центриране! Леле, фак, не, изчисти, изчисти. Защо не съм свикнал да чиста? Добре. Опа! Ама не си я пускай толкова напред. Съжалявам. Имобиле! Имобиле, айде бе! Фак! Кандрева! Изстрел! Не! О! Добре, добре. О, не! О, не! Това изглежда много опасно, изстрел и 1 на 0. Fuck my life. О-хо-хо-хо, с тия проблеми отясно. Сега е мобиле! Ще стреля! Не! Нойер отново спасява! Няма засада! Fuck! Не! Абе, май трябва да се стегна. Имобиле! Ама айде да влез! Влез! Вратар! Защо седиш? Аз цъкам от половин час да излиза, още от когато видях паса. Той седи нашия и не мърда. Е, какво да ви кажа? А, стигате! Край. Кара ми четвърти. Не мога да му взема топката. Леле, шурле! Вземете му, а така. Ехе! Отзад, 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 съжалявам. Леле, мале, вънка. Директно. Имобиле! А! Фак! Тък ме свикам, ще вкара един почетен гол той. Ай, като риба на суко се фърли. Това не е много смешно. Не е много смешно, защото ми е в наказателното! Браво бе, Буфон, чо. Не! Ааа, Нойерчо, Нойерчо. О, не. Е, сега стана много лошо. Браво. Айде бе! Не! Добре, защо всеки път стигам до вратата? А! Неочаквано! Елшарави, не! О боже, боже. И така, хора. Това беше... Да. Загубихме, но какво да се прави? Какъв ни е бил шанса? Матч фактите. Точи удари 7 на 7, аз имам 11, то 8. Ами, да ви кажа честно, справих се много по-добре, отколкото срещу Rose Games, но загубих шанс скоро.
Това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесало и да не се сърдите за предния път и чао чао!